Ето ме смира, Илиан преди малко попита какво ни казват звездите, сега ще разбереш. Казват ни тъмно, затъмнение. Е, това е и то май напрегнат тия аспекти покрай него. Да, значи сега по принцип започва един изключително интересен период. Такъв е имало преди 18 години и половина. Започва до 5 юли период с 3 затъмнения и с много ретроградни планети. Така че енергията ще почва да става все по-динамична и всички ще усещаме, някои повече от другите. Но всички ще усещаме, нали, тези събития. Значи тази седмица започва първото лунно затъмнение на 5 юни. То е с една много така напрегната конфигурация. И сега искам тук да кажа няколко много важни неща. Значи това затъмнение трябва вече да се сложи край на темата за короната като номер едно основна тема в живота ни. И трябва да започне вече пренасочване в други така посоки, най-вероятно икономиката. Понеже затъмнението е в Близнаци Стрелец, най-вероятно в следващите седмици ще стане много актуално пътуването. Как ще пътуваме до чужбина? Къде ще пътуваме? Ще се махат граници сигурно, нали, и други такива теми. И това, което трябва да знаем, че не трябва много да се бърза, защото затъмненията ще дават силен импулс да се бърза. Но планетите в небето са ретроградни, Марс е в риба, не става за бизнес, всичко ще става много бавно, така че трябва да сме търпеливи. Това е тук много основната тема. И другото, което е, понеже затъмнението става с много напрегната конфигурация с Марс, Венера е в напрегнат аспект с Марс, значи възможно е всички да се чувстваме напрегнати. Лунните затъмнения влияят на психиката и почваме да ставаме много емоционални, припомняме си миналото, задълбаваме се в някакви такива негативни емоции. Така че ако искаме да се караме с някой, добре да изчакаме. Нека да не прибързваме. Но понеже Венера е ретроградна, е много добър период да се сдобрим с някой. Ако имаме повредени отношения в приятелство или във връзки, да, да можем да си изгладим отношенията, вижда това периода ще бъде много, много добър. В петък се случва това, нали? На 5? На 5 юни. По принцип, минус 5 дена, плюс 7 дена от едно такова затъмнение, не е добре да се правят много големи покупки, да се вземат някакви такива крайни решения, не се развиват добре. Хората с белодробни проблеми може да не се чувстват много добре около затъмнението. И Близнаци, Дева, значи най-вече Близнаци и Стрелец ще са фаворитите на това, нали, затъмнение, но Дева и Риба също, и ако имаш асцендент в тези знаци. Тези зоди може би ще се чувстват много напрегнато, може би при тях ще има важни събития в следващите няколко седмици. Те трябва да са особено разумни, нали, с енергията. Добре, да ще отклоним поглед, казваш, от коронавирус най-накрай. Ще погледнем, може би, към икономиката, ама там кога ще се отпушат нещата, защото казваш, че не е много добро време за бизнес. Значи, принципно, слънчевото затъмнение на 21 юни ще почне да дава много мощен старт на така бизнеса нагоре, икономиката нагоре, нали? Но пак цялата картина този месец е с ретроградна Венера, с ретрограден Меркурий, с Марс, който пълзи в рибата и отива към Нептун. Така че по-скоро края на месеца, когато Марс влезе в Овен, тогава вече ще почнем много да усещаме как всичко тръгва, как всичко започва да се развива. А за сега още е много нервно. Още много куца година, нека така кажа. Цялата да, 20-та е особена година. Особена година. Тази седмица обаче искам да обърна внимание, че има един хубав аспект на Меркурий и Уран в небето и Рак, Скорпион, Козирог, Телец може да имат много интересни ситуации, срещи, разговори, нови идеи как да решават проблеми, да си планират примерно някакви неща, които ще учат или тези, които пишат, които имат някакви творчески проекти, ще им се отрази много добре. И Овен, Лъв, Везна, значи те също няма да бъдат пряко засегнати от затъмнението, а ще имат пък други допълнителни аспекти, така че те могат много по-спокойно да минат седмицата в срещи, в контакти, в флиртове също така. Колко добре е водолеите да я простим. Да. А водолей също не е фоша, той е от, така, от тези, които не са засегнати много. По някакъв начин. Добре, Мира, значи като цяло
петък, малко труден период, около затъмнението, преди, след, да не правим покупки, да внимаваме, да не се караме. Инциденти и аварии. Значи ще има сигурно повече инциденти с коли, аварии с техника, защото затъмнението е с напрегната конфигурация. Така че там може да има повече такива проявления и също така, ако има някъде такива демонстрации, протести, такива, по-добре е да не се участва на такова затъмнение, защото агресията в другите става много висока. Ага. Тоест, може да си има хора по улицата, които... Там да има си агресивнички. Но може и да си има такива хора по улицата, които просто са си агресивни около време на затъмнението. Така че с тези неща също трябва повече да се внимава. Добре, и чакаме другата седмица с надеждата да е по-добра. Да. А Мира, с това... Другата седмица Меркурий ще стане ретрограден. Ние просто трябва да се приспособяваме. Не стига, че Венера ми и Меркурий ще стане ретрограден. Да. Този месец има много ретроградни планети. Когато има много ретроградни планети, започват да се изясняват някакви неща. Най-вероятно в световен план ще почнат да се изясняват някакви неща. Как се е случили? Защо се е случили? Трябва ли е така да се случват? Нали? Ще има сигурно много фалшиви новини. А в нашия личен живот по същия начин. Започва изясняване. Как ще вървим? На къде ще вървим? Кое е правилно и кое трябва да го променяме с ретроградните планети и така. Просто трябва да се приспособяваме. Кога ще станат по-малко? Край на месеца, нали, Венера? След 10 юли. След 10 юли вече тръгват доста по-добри. Значи, тогава ще чакаме доброто време. Благодаря ти, Мира. И да завършим с това. Честит празник на всички деца още веднъж. И мили мои деца и на вас. И утре ще пием кафето си отново заедно, точно в 9:30. С вълшебните букви язък. Къде е?